К15! Хайде бе, Ристо, хайде! Море, шо ти правам на тебе, аз сега? Що да правиш? Да ме средиш да измиеш, да изпочишеш, вечер сум на матурска. Да ме средиш пак от цака. Море, ептен си ми другар, дай още тебе да те средам денеска на ти капа да не ти е ладно и одам дома, от съм преморен, разбираш. От шо си преморен, бе? От те пак се отработа от Сабайле, бе, разбираш. Море, Ристо, шо ки им правиш ти на парите, бе? Море, Блажо, не е се у парите, разбираш. Трябва по некой пати човек да си. С пари. Я пред 3-4 дена ми дойде един поп. Попче? Тук от църквата, нашата църква. Нов поп ще има, млад дечко. Шо ти се случи? Шо ти се случи? И от това времето топло, ладно, разбираш, почнава да му цвета костата на човеко. И костата и брадата, разбираш. Това отдолу шо е глобалното затоплување. Това све се поремети. Мене ми изцвета у двора кокичина никна. Среди го, разбираш, направи го како кукла и вика колко пари, майстори, викам не трябва пари, какви пари, разбираш. Защо пари? Викам ти си от църква, бе, това Божия работа, бе, ти за Господ работеш, разбираш, какви пари. И другия ден са байле, Блажа, разбираш, пред да отворям докяно, гледам пред вратата, Библия оставена и сребрено кръстче. Библия? Това сакам да ти кажа, ти не е се у парите, разбираш. От захвалност? Па како? Види, Боже. Не, бе, море, Блажо, трябва да си човек. Некре ми дойде едно полицайче, младо. Тук у района тия шетат. Седнува да ме почишеш, майсторе. И вика, колко пари? Викам, какви пари, бе? Викам, ти работиш за държавата, бе? Викам, за безбедност, за нас работиш, аз пари ги ти взимам на тебе. И? Фала. Другия ден са вайле, Блажо, разбираш, довагам, гледам 2 крофни и йогурт, оставени писменца. Крофни пред вратата? Благо и йогурт, не одам, толкова сече на дето, ама аз крофните ги гледам како средство. Како средство, разбираш, преко кой е он и изразува неговата благодарност према мене, бе, Блажо, разбираш. Не, бе, това е благодарен народ, бе. Затова има много убави луга во Република Македонија. Първо ти трябва да си човек и после човеците се открива спрема тебе, разбираш. Да. Еми, чо си изморен? Вчера ми довага един пратеник, разбираш. Пратеник? Кой, бе, към мене довагат все видни луги, бе, тук ти шо мислиш? Кой, бе? Кой? Знаеш го, по парламент, всеки да мора, знаеш го да го видиш, знаеш го, сигурно, в парламент. На телевизия стално го дават, разбираш. Много видни, И, най-видни, как да му му вземам пари на човек? Вика, колко майсторе, викам, какви пари, бе, викам, бе, човече, разбираш. Море, викам, вие сте избрани от народа, вие за народа работите, това го правим за народа. Фала, иде си. И Сабайле, Блажо, пред врата. И шо наде пред врата? 15 пратеника. Тук се заебах, разбираш, това е. К15!